Здравейте, хора! Ние се играем Майнкрафт, оцеляване с Тодор Цанев, с Калян Иванов и Саша отиде на някъде. Разбира се, че отиде на някъде. Отидем на някъде да намерим нещо. И ако харесате, и хора, много да се моля, ако това ви е харесало, дайте лайк и се абонирайте, да, за заучване. Ако ви харесало. Какво бойчика направихме? Аз ще се плаши. Какво може да се плашничка? Дамай на първо кошничка, Виктория, по-голяма от тебе с един час. Така, както виждате тук, ще да го направим. Едни дърпселници. Тодре, ще се обижда в клипа. Какво ще е? Мале, как ми ладна! Сла, поставям крафтинг. И почвам да чукаме. Ой, я съм чукал да го. Да, хора, тук сега правим пръчки, такива неща. Лопички. Тодоре, стига с лигави, никой няма се абонира. Но абонира не нямаш. Ти сякаш много имаш. На миналия канал. Хора, вие ако сте били там в миналия ми канал, трябва да знаете, че там бях качил два клипа. Днеска качих един за информацията съместя в новият канал, който и той. Днеска ще се сложа снимка на канала сам. Кажа. Ама още не знаем как забравих как да слагам снимка на канала и сега... Не, аз знам просто. Сега понеже правя клип, после може да имам... Мързима да му сложа снимката. Не, просто сега не искаме да правим, защото тък му ще правим втори клип, а и значи на един наш казах, на един наш ще правя по три клипове, ако ми гледате сега този клип, пак го качва, преди да кача. Сега не... Ти дошли на един клип? Сега, нали, качих един клип, има две показания вече, има един лайк. Там казах, че ако сте го гледали, казах, че това... Трябва поне 10 коментара да съберем най-много. Не, Тодоре, значи. Тодоре, че не става за YouTube. Трябва да има... там казах, че... Чакай, забрах, че сте ми съедете. Просто се абонирайте, ако клипа ви хареса и дайте лайк. Пишете долу в коментарите, ако искате. Не. И дайте лайк, ако искате да почнем поредица. Да не искат поредица, все пак на нас и видят ми харесва, но не се знае и успеем. Ай, как го убрах. Аз поне имам два меча и една клюка. Така, хора. Тук минават малко хора, но... Тук, братя... Само кокошки. Тодоре, аз се набелязах кокошката му, но че остея за мене. Добре, аз обя прахе. Малко прес. Прази ми за мене. Аз тям да бях кошката, чакай, че тя бяга. Ей, чакай, бе. Кравата е мале. Нитро крава. Ето, убих. Хай, аз не съм крава. Хора, третия клип, после някъде към вечерта. Само да кажа, че снимаме на Flapping онлайн. Ако не знаете, играта ще ви да познаем. О, правида! Тодор намери пирамида. А ето там. На къде е тръгано. Там ще бери. Там ще бери. Ама остей нещо и намери. Кво ти ми? Е, че всичко ще обереш. Аз да знам какъв си са. Мале, пирамида, брата. Ай, браво. Ла, тук е много тъмно е. What the fuck? Им, чето усинските пирамиди и наистина е тъмно. И не е тъмно, няма. Има капани, дето веднага може да умреш, ако не се сечиш. На къде е изхода? Ага.
Снимаю мой баланс. Хода. Уи. Америка. Темно. А хора могут темно только с вазером. И с лизом. Не вазером. А по мне, ну, темно. Это вот как бы три дня, мысли, что не там. И я с вазером вот такая... А махаса не вазером. Ах, как ты скучишь. Ой, сори. Не, сори. Ну, надо скучать. Асэм, баба, супермен. Ой, я как там терминатор. Ай, я тебя как-то и надо. Ах, вы... Ты там долился? Да. А с мам три таки ва. Здравствуйте. А, падна! Не буду там порт лошадь про мене. Че, Дань, мислиш, че там схак? Не, ми може. Тобто нам ка все ног. Аз не съм ног. Ну, за разлика от тебе, аз сега ще заберам кабел с тобой някъде. Уи, миничка. Их бе. Той, той такой, някакой. Собирам пяса. Что за кучи пяса? Не, ну сам да купи, че ж такого? Я направил такого. Да. Ну направил такого, паки, аку, обе камня купи. Ах, забрай пяса капада. Така, нет, продолжаем с мячом. Сега я два дата на лидам, а... Шшш, пасать. Хора, скидывайте, не почитайте. Готовы. Слушай, сейчас готовим из дня, да? Как хочу, да, повторяй финале, а клип детка чек прийти на ок. Так, а как ты сказали, что правим порядка, видишь, как ты... Че ж ты правим порядка? А мы аз знаем, че Майнкрафта ще ви хареса, затова ще има повече лайка, колко. А, как ми лаг на малко. На мен пък не ме лаг. Явно се вера, че лага в лаг. Лага че за на тебе ти лаг. То се вера и сте. Аре тук да изравним нещо да направим, че. Сега ли съм една? Ние тогава ни качвахме. Ама как таки унах малко. О, да, хора, като си направихме да пак, сам че имахме кули, сам че сервера, изведнъж сам се беше изтрил и цялото ни строение беше заминало. Да. Иначе така да направим клип на да пак да ска. И щях да бъде супер, ама. Да, ви щяхте да го харесате. Тогава е от сервер. И така... Да ви кажем, сега клиповете ще бъдат не много дълги, иначе ще бъдат средно, пък някои ще бъдат големи. Няма да бъдат. Много, но ще има клипове, които ще са по един час, когато нямаме какво да правим. А, има приятели си, имаме отбор, аз съм капитан, може да вас, да вас запознаем. Ще вас запознаем, че такова не е. Някой ден, ако нали, те се направят канала, защото няма. Не, просто ще им звън. А просто си, нали, ние ходим, всеки път ходим да тренираме, те че мога да... Можем да направим някакъв клип и... Не, може да... Да, да, на нещо друго. Да. Оу. Мали. Сегодня шапку. Уайра. Как по.
какво определение. Не тяга, няма да се закрое. Че бутон сложил ли си? Не. Тая бит палетка. Да. Лица маф. Да. Само че жалко, че не. Ешка така трябва да лягаме. Залезни са от малко. След малко ще приключим с клипа. Да. Няма да бъде толкова долог. Както казахме. Аз се изкачвам 50 години. Уу, това е. Що стана там, там долу светло ли? Не. Ай, сега ще чекали, бе. Абе, чекай так ви си. Хоро. Тя днеска има и мендин. И правим специално дъг. Да, хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се клипа да ви хареса. Така, дайте лайк. И това беше всичко от мен. Чао.